Целта при частичния кляк от стойка е да подобрим силата в определена част от цялостното движение. В случая ние работим само в горната част при клека. Не трябва да клякаме повече от една четвърт от цялостното движение при пълния клек. Техниката на упражнението е същата като пълния клек с штанга зад врат. Гръбначният стълб е в неутрална позиция, изнасяме таза назад, активираме през цялото време поясната част, лопатките са събрани, лактите натискат навътре и брадичката е прибрана.